тези уважаеми хора, които са седнали до тебе, какви са, да ги представиш? Ами, поканил съм тези хора, защото... Уважаеми хора, аз се изразих. Това са наши гости, нашите уважаеми гости, да ги представиш. Да, те са тук, защото колкото е да е невероятно, все още има българи по широкия свят, не казвам в България, които са готови да умрат за България. Това звучи малко помпозно, Иван. В разговор ще стане ясно, че не е помпозно. Не, кажи ми, какво означава българин, който е готов да умре за България? Това се е случило в историята и то говорим за, как да кажа, събития преди доста много години. Това се случва и днес. Преди 100 години. Не, а днес как се случва днес? Това се случва и днес не в България, а в това, което това семейство наричат поробена България в Македония или страната, която официално се нарича Фирум. Уважаеми зрители, искам на гости са ни да ви Добрила, ги представя, да. Добрила и Здравко Здравевски. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Честит празник. Честит празник на всичките българи, къде да се намират. Какво ви доведе в България? България не доведе... обичаме. Да, обичате най-много. Обичате. Чакай сега. Къде си роден? Прилеп. Прилеп. Градът на Калоян. Така е. Твоята съпруга, къде си родена? Не мога да ти Аз съм родена в Крушево. В Крушево? Да. Кога се запознахте? 84. От тогава сте женени, имате ли деца? Да. Колко? Четири деца. Три сина и дъщеря. И внучка. И внучка. Три сина, дъщеря и внучка. И защо България? Защото я чувстваме като родината си. Какво означава това? И това е нашата родина всъщност. Ние сме българи по происход, без значение къде сме родени, или къде живееме, или къде ще живееме. Чувстваме се като българи, имаме си българско самосъзнание, обичаме си България, надяваме се един ден да я видим обединена. Как гледат на вас Македония? И защо не сте в Македония? Ради нашето българско самосъзнание, в Македония владея апархеит. Малцинството владее само мнозинството. А 1 200 000 българи в Македония не смеят да се определят како българи. Страхуват хората. На тебе какво ти се случи? Моята история е от 1980-81 година. Дай по-така накратко да разбера. Също с откъде идва това българско самосъзнание от тебе и защо не си в Македония и да си край паметника на майка Тереза, Самуил и някакъв, кой беше там, Филип Македонски Безгащи? Аз първи не искам никой да ме прави в моя държава българска, Македония е българска държава от Бургас до Охрид. Не искам да ме прави никой хунза или калаш за подсмев пред целия свет. Защо? Затова, че съм българин. Аз съм българин. А не може никой да ме нарече сърбин, не може да ме нарече грък, не може да ме нарече хунза, калаш, египтянец, турчен, античен. Аз съм българин. Какво може да... И откъде е това? От генот. От гена? Баща ти така ли се чувстваше българин? Да, баща ми ми говореш, ти синка, вика си българин, ти твоето българско не смееш да го предадеш. И аз това в главата ми... И после? И ради това българско самосъзнание, после аз почнав да работам политика в Македония за нашето българско обединение. Воювал си, когато имаше в Македония сблъсъци с албанците? Да, воював и пак че воювам. Ако е потребно, да я отбранам българската част на Македония. Аз воювам за българската Македония от една причина. Че съм първи българин, второ горд българин и трето. Се върнем в историята, кога хан Крум отишъл до хрватските граници и хрватския владател говорил: хане, дали че ми даде жената? И хан Крум казал, че ти дадам жената. Че ми дадеш и децата. Да, че ти ги дадам. И койнот. Ама юни камък. Е той камък, български няма да ти го дадам. И така аз е бране в частта на България, Македония.
Време, това не звучи. Затова искам да ви подарам една книга. Мерси, коя тая книга? Преписка. Аз българин от Македония. Аз българинът от Македония. Да. Време, ти чуваш се какво говориш? Да, чувам се. И чумрам. А? И чумрам за България. Слави. Аз се обичам България, повече от себе си. Аз ги жертвувам моите деца, ги жертвувам в моето семейство, всичко жертвувам за България. Ото съм българин. И готов съм живота да го дадам за България. Верно ли си бил в затвора? Да. Верно ли, като си воювал на БТР-а, на който си воювал, си сложил българското знаме? Да, и пущихме Шуми Марица, Еделвайс, Тракийския марш и българското знаме. На БТР? Да, на БТР. Защо? За това, че сме българи. Тие знаят, че сме българини. Тие албанците не признават, че сме българи. Само нашите антични, по-сърбени, яничари не признават. Тие ширят омразата. Иначе 1 200 000 българи от Македония си говорят по селата, че са българи. И си мечтат за обединение. Ма понасяш много незгоди и трагедии, бе, и женати. Ти как го подкрепяш такава ситуация при положение, че... Вие в момента в България от колко време сте? Ми от 2 години. Изгониха ви от Македония или ви избягахте? Не, ние се тръгнахме от Македония. След като излезе от затвора, след като беше прогласен за антидържавен елемент, след като му беше забранено да я напуска Македония до 2020 година, и забранено вече да напуска Македония от 2020. Да. Точно така, защото службите в Македония смятат, че той отвън е по-опасен. А пък вътре го имат под контрол. И върха на всичко беше убийството на брат ми. Решихме, че след убийството на брат ми всъщност получавахме заплахи, че той е следващия и умолявах го направо да си тръгнаме за България. Как е да се живее с него? Ми просто ставаш революционер без да искаш. Това е. Били са брат ти? Да. А ти си бил в затвора? След няколко дни, след като излезе. Колко време беше в затвора? Много. 3 години и 6 месеца. 3 години и 4 месеца, май някъде. И защо след като... те вкараха в затвор? Ами, после въоружения бунт на лъвовите в Скопие, тия тръсе при нас лъвовите. Лъвовете? Да. Кои са лъвовете? Па с 5 частите в Македония, кой е бранил Македония. Ти си бил част от тия 5 части? Да, аз бех част... Той ги създава. 92-93 в Дуйсбург ги създадохме македонските лъвови за независима македонска държава и обединение с България. Затова ги създадохме. 92-93. А ти си баш революционер, бе. Аз съм обикновен човек, що я обича България. Нищо друго. Това е моя родина. Уважаеми зрители, ще се видим след малко. И после излезе от затвора. Как излезе от затвора? Пуснаха те? Ми не може повече да ме държат. Аз се жалев по всичките мети в Македония. Се отрекнах от македонското гражданство, директно до председател от Георги Иванов. Бе запознани българските журналисти, как Асен Йорданов, и българската общност. Асен Йорданов? Да. Хелсински комитет. Хелсински комитет? Да. Беше обуцманът на Македония, запознаят с всичко. Обуцманът на Македония? Да. Европският парламент, Европският съюз, Обединените нации. Тук имаш комисии за правата на човекът и правата на българите в Македония, са къде се обръща. И те пуснаха след 3 години и 8 месеца. Да. Той беше всъщност незаконно държан в затвора. Година и половин беше незаконно държан в затвора. Какво се случи в затвора? Мъчиха ли те в затвора? Ами, да. Да. Ми ги чупя зъбите. Какво са направили? Ми ги чупя зъбите, за това... Чупили си ти зъбите? Да. За това само ще кажа, че съм българин и от моето българско самосъзнание няма да се отръкнам и с животът, че го дадам. Тие дойда
некои инспектори и агенти од страна, ме ги чупа зъбите, пресведетели, затворениците направија бунт за това, добив сепса и 12 часа ме држаја под солна киселина да вдишувам, за да умрам. И ми говореа, ти треба да се откажеш от твоето българско самосъзнание, аз му викам, умрете ме, нема да се откажем. И да умрам, аз съм българин. И българин ќе умрам. Не можам друго да видам. И аз се отрекнав от македонското гражданство, публично и явно. Другата ден го убија Тони Конински, еден мој добар пријател, добар патриот. Уште во затворот и вика, вас ве следува това. Да си българин, треба преми да поминиш ад, па да слежиш подолу од адот, па да се врнеш во адот и да испливаш на површината над адот. Това ти го разказва, ти го во затвора? Да. И после... Аз му го разказувам во затвора на всичките осудени хора, кои искаат да чујат какви се, кои корени ги имат. Аз внесу в българска литература в затворот. Внесен си българска литература в затвора? Кво внеси там? Ботев, Левски, Вемеро, литература, много. Да читат? Да читат. Историята българска му я разказваш. От каде сне, кой е Прилеп, кой го изградил Прилеп. Да се видат църквите, защото по Прилеп не сестрите, не едно слово българско. Канонизиране цар Борис III, Кирил Метод и български просветители, пишено е. Историята е запишена во црквата. И те пускат после от затвора, защото ти си алармирал в цяла Европа и в България и журналисти. Не може повече, що да... Не може повече да държат. И какво става, като те пускат от затвора, забраняват ти да напускаш до 2020 година? До 2020 година, да. И ти как си озовел в България? Ами, от веднага, откога ме пусна от затвора, пойдоме во Крушево при мајка на жената на Шура ми, да се починиме. И пред да ходиме до Крушево, отидохме до судот да си потресам паспортот, кој ми беше одземен. Паспортот ти е взет и си вземеш паспортот? Да. И прокуророт вика, не може. Јас му викам, за какво сега бе? Ви носам документ дека сум пуснат от затворот и искам да си го вземам паспорто и навън. Не може, вика. За какво не може? Вика, за тебе не може нищо. Какво имам сега, му викам направено. Денес излезам от затвор. Вика, не, че направиш. И ми мафта со една папка. Вика, ти спремам друго тебе. За какво ми спремаш, бе, човече? Ще ти спре друго. Аз ще спре за друго. Да. Ще му подготви някакво друго обвинение. Точно така. И какво е това? Ще измисли някакво обвинение, за да не те пусне. Па нормално е во Македонија да се измисли некој сценарио, обвинение, за да те вкара затвора и повече да мисле си, що там и... Достатъчни са три свидетели, които срещу някаква услуга или срещу някакви пари дадат изявление в съда. И готов е вече за затвор, който искаш. И вие какво направихте? Така става. Ими, просто ни помогна един човек, чието име няма да го споменаме, защото сме обещали. Добре. Човек, който работи в полицията. В Македония в полицията? В Македония. Просто човека се заложи, махна забраната, даде ни паспорт спешно за 2 дни и каза ни да се обадиме след като напуснем Македония, за да върне забраната за пътуване обратно. Той начин успяхме да... Аз да си дойдем в родината си. Ставко всъщност успя да излезе. Ти да си дойдеш в родината си. Да. България. Да. И от 2 години си тук. Да, в Бургас. И какво прави? В Бургас. Но няма българско гражданство. Нямаш българско гражданство. Подаде ли документи за българско? Пред 2 години ние дадохме документи за българско гражданство. Немаме получено никакъв отговор. На официалниот сайт на Министерство за правосудие пише, че имаме ни е получено со указ 132. Таков указ никој не ни дава, не знаеме за какво. Службите од Македонија идат во Софија, идат во Бургас, шират по телефон за плахи, со убиство, со смрт, за целото моје семејство, пошто
ти вика, си опасен, го вдигна на нозе целият български народ и Македония. Аз му викам, за какво почнем да говорят хората истината? Проблема е, че сега се сблъскаваме пак с отредени проблеми. На големия ни син изтича срока на паспорта. Същевременно... А къде са ви децата? Децата са тук с нас. Всичките деца? Да. Само дъщерята е... Само дъщерята е в Македония. Та е мъжена? Значи изтича срока на паспорта, изтича срока на картата за постоянно пребиваване. В момента сме постоянно пребиваващи в България. Момчето трябва да се върне в Македония, за да получи нов паспорт. Ама вие не трябва да го пускате да се връщате. И в момента за това сме притеснени. Ако не го пуснем, той тук остава без никакъв документ. Без идентитет. Точно без идентитет, без никакъв документ. Кога му изтича документ? На 11 септември. На 22 септември му изтича паспорта, на 11 септември му изтича картата за постоянно пребиваване. Така че... Това е след 5 дена? Да. Еми да. Значи, ако отиде в Македония, няма гаранция, че ще получи паспорт. Ако не получи паспорт, той няма да може да се върне вече в България. Какво друго може да стане с него, не искам да си мислам. Вие подадохте ли документи? Да, пред 2 години. Документите са подадени 2010 октомври месец. Има и друго нещо, извинявай. Ако момчето остане в България, първият полицай, който го срещне на улицата и види, че срока му за пребиваване е изтекъл, ще го арестува и насила ще го вкарат в Македония, където, както каза, тя не знае какво ще се случи с него. Да. Какво можем да направим? Ами, може би... Дори ще усещаш тогава България като майка, като ето 2 години вече не си получил гражданство. Та е моя родина, та е майка. Ти ли са промени любовта към България? Не. Не? Не. Аз Защо? Винаги си обичам България. Мене той един документ, гражданство, нищо не има значение. Аз съм българин с происход. От корен български. Мене това ми е повече по-восхитено, него един паспорт, една хартия. И това не те ли обижда? Не се ли притесняваш да си нас? Не. Не? Не. Ми... Притеснени сме в момента за момчето, но не се чувстваме като чужденци, макар че нямаме българско гражданство, не се чувстваме като чужденци тук в България. Какви се чувствате? Като българи. За собствената си страна. Ние можем да пойдем в Швеция, можем в Норвегия, можем в Сегеде. Защо не отиде в Швеция? Не искам. Що? Трябва да бъдем в Швеция. Там ще сме чужденци. Там ще сме чужденци. Там са тужбинци. Ние живеем 10 години в Холандия. Знаем какво означава тужбина. Искаш да си в България? Да. Yeah. И да си останам тук. Спокойно да си пием кафе и в Бургас, и когато се обедим и Македония с България и в Охрид. Вече вярваш ли, че има хора, не, които са готови да умрат за България? Не. Аз съм шокиран. Наистина. Знаеш, че аз се излиш тук по телевизията да казвам такива неща, но знаеш, че съм така доста гледам на тия неща с не за слава, за по телевизията, така вълнуват ме лично и това е, понеже се познаваме с те от много години, но не съм срещал такъв човек. Изненадваме и то особено пък от Македония. Да. Нещата, които разказа, са само една малка част от живота си, който е описал в тази книга, която, между другото, в затвора е писана и с кръв, когато е нямал химикал. Не, това се започва все по-да става като в книга всичко, наистина. Ами да, има такива невероятни хора. Има такива хора. Ами ето ги. Би, да, убеждавам се. Те са същите революционери. Какво можем да направим, да помогнем на този българин, Здравко Здравевски и на неговата съпруга? Можем да помолим тези, които да нас помолим? Шоуто... Трябва ли да молим? Да настояваме. Да поискаме. Тези, от които зависи държавата, да направят всичко необходимо. Да спасят, този, да спасят детето. Този на... българин да продължи да си бъде българин и по документи да бъде българин. Така звучи най-добре. Да, и да спасят живота на тяхното дете. Не искаме нещо тъжно. Ние си искаме гражданството от баща ми, от дедо ми. До 44-та година всичките снимали ни гражданство. Архивите говорят. Ние си имаме документите за происход. Изненадващо. Може би трябваше днес точно на празника на Съединението да ви запозная с тези българи. Здравко, пак ще се видиме. Представих ви
Здравко и Добрила Здравевски. Благодаря.